Пък се разпада. Чакай, че те пада. И какво стана с целувките? Кой раздава целувки? Дени? Дени? Бе? Защото няма. На къде гледат? Яла при мен. Не знам как гледа. Яла при мен. Дени? Няма, аз го държа. Не, ма не ти искам. Давай целувки. Дай ти целувки на бабичка, Поля. Дай целувка. Виж, батко тук дава целувка. Дай ти целувка. Баткото... Му изям носа. Не. Ай, прегърни. Ще го развалиш пърченствата. И с щипи. Не така, мама. Не се изплеси на Поля. Изплеси се на Поля. Теби, Са маймуни. на тебе гледай, сега съм че. Ма и то се разпира.